Научно-изследователският център Балканите Европа се грижи за това. Какви възможности предлага той за младите учени на България, ще разберем от зрителя на деня. Преди това малко повече за него от визитката. Вече 15 години доцент доктор Мария Серафимова работи в Философския факултет на Югозападният университет Неофит Рилски в Благоевград. Смята този период за един от най-добрите в своята биография. От 10 години тя оглавява катедрата по социология. Социологията е една наука, която използва един много красив инструмент и това е въображението. Въображението позволява да се търси отвъд данните. Данните са един етап, но въображението прави една магия да се изследва един невидим обект с невидими инструменти и да се получи видим резултат. Мария Серафимова е от любимите преподаватели на студентите. Има своя философия какъв трябва да бъде съвременният учител. Той трябва да бъде с невероятен потенциал, интелектуален, морален, за да може да изпълнява своята, според мен, мисия. Защото преподавателите трябва да приемат своята дейност не като дейност, която е слабо заплатена, тежка, изморителна, да бъде една мисия, защото те са посредниците пред младите хора. Младите хора са тези, които биха могли да променят нещо в нашето, за съжаление, доста объркано общество. Не обича да говори за своя родов корен, но успяхме да разберем, че е внучка на полковник Владимир Серафимов и на Петко Карапетков, и двамата участници в Балканската война. Гордея се с тях. Наистина са от единия от Калофер, другият от Родопите. Всъщност това, което съм наследила от тях е духа. Според мен никой не може да ми го отнеме. Здравейте, добре дошла. Здравейте. Как сте? Нормално. Нормално, като за един топъл и прекрасен пролетен ден. Наистина прекрасен ден, да. Ако вземем назаем от визитката, какво от духа на вашите родственици прилагате в живота? Трябва да ви кажа, че поставям акцент върху калоферския си дух. Освен на полковник Серафимов, съм внучка и на Христо Минков, да направя една поправка. Взела съм силата да се справям. Да се справям с възникващи ситуации. Казвате, че 15-годишният ви стаж в Югозападния университет е най-успешният в кариерата ви. Да. Защо? Вижте, аз съм работила като редактор, след това съм работила в Научно-изследователски институт, преподавала съм в няколко университета, но това, което получих тук, ме зарежда, ме мотивира. Въобще това е моя университет, това са моите студенти, това са моите колеги. Какво получавате? От контакта с студентите или от научната работа, която правите? Трябва да ви кажа, че не може да се отдели едното от другото. Просто получавам една положителна енергия, която трудно може да се опише с думи, а може би не е необходимо. Разбрахме, че организирате практическата дейност на студентите много акуратно. Защо смятате, че това трябва да бъде приоритет в специалността социология? Вижте, по принцип социологията е една специалност, която не винаги се разбира правилно и точно. Твърде често това се свързва с социологическите агенции, с социологическите изследвания, с данните. Това, разбира се, е така, не го отричам, но е необходимо да има и тълкуване на тези данни, разбиране на това, което те означават. Мисля, че това е ролята на преподавателя, но оставайки само в сферата на една суха теория, пък студентите не могат да я приложат на практика. Затова практическото обучение, което сме включили и в редовната ни учебна програма, и в проектната ни дейност, според мен са изключително важни. Така, може би това е начинът да накарате студентите да учат и да им е интерес на социологията, за да не са само сухи цифри. Да, има такъв момент. Плюс това тогава те участват в екип, създава се една приятна атмосфера, покрай нея нещата така се развиват. Един от вашите успехи е създаването на научно-изследователския център Балканите Европа. Той вече и работи. Преди да говорим за него обаче, нека да чуем мнението на вашите колеги за него.
Целта на този център е по-скоро в образователната сфера, да се хвърли мост между образователните институции, тъй като образованието все пак стои в основата на възпроизводство на държавата и да подготви хората да изгради един различен начин на мислене. Тоест, задачата е амбициозна и тя касае по-скоро бъдещето. Ние работим за бъдещето, не за миналото. Работим по изготвяне на сайт, създаване на мрежи, контакти с университети в региона. Става дума на университети извън България, Македония, Битоля, Скопие и евентуално университети в Гърция. Идеята е отпадане наистина на границите, на различията между хората. Това не е глобализацията, това е световно движение на академичните институции, на университетите с цел различията между хората да не бъдат проблем в бъдещето. Да създаде евентуално едно световно правителство и така нататък, нещо, за което писателите, фантасти, интелектуалците мечтаят от векове. Катедра социология има много реализирани проекти, което може да бъде видяно на сайта на самата лаборатория и във всеки един проект се стремиме максимален брой студенти, социолози да бъдат включени. На всеки млад човек, на който му се наложило да се сблъска след завършването си с търсенето на работа, се вижда ясно в България проблема, че няма диалог между висшите, между вузовете и между работодателите. Това беше една хубава възможност да се сблъскаме в реална среда и да видим по какъв начин се прилага теорията на практика. Практикума, който имахме като стаж в реална работна среда в Сапарева баня, ми помогна много за моето развитие в социалната сфера, в писане на проекти в социалната сфера. Към този момент дори работя към неправителствена организация и знанията, които придобих по време на стажа, ми помагат много. Това са участници, да, това ваши колеги. Са мои колеги, млади докторанти, млади асистенти, които вече са защитили докторски дисертации. Хубавото е, че те са се развили в катедрата от студенти до главни асистенти. Много са въодушевени от възможността да работят в подобен изследователски център. Какво наложи обаче друго? Какво друго наложи създаването на подобен център? Вижте, аз не бих го интерпретирала като някакво налагане, тъй като ние спечелихме един проект по фонд научни изследвания и той ни предоставя огромни възможности за работа именно в създаването и изграждането на този център, който наистина от ноември започна да функционира и вече предстоят социологическо изследване, групови дискусии, интервюта, осъществяване, както чухте от моите колеги, на социалните мрежи, които са необходими. Въобще той е дълъг 36 месеца с идея е да прерасне в една постоянна дейност в това отношение. Освен това, как ще прилагате в реалния живот? Нали, казваме, че ще имате изследвания социологически. Към кого ще са насочени по-конкретно? Това първото социологическо, което имаме предвид, е регионално изследване. Не е първото, което сме правили. То е свързано с културната традиция, с културните ценности, с ценностите на бъдещето, с образа на Балканите и на Европа в един огледален план. Оглеждайки се един друг, може би ще открием някои неизвестни измерения. Ще се обърнем правим си, разбира се, нашата социологическа извадка. Ще участват студенти като анкетьори, ще участват в създаването на въпросите, които са главно с ценностна насоченост. И смятам, че ще получим един така интересен резултат. След което ще се обърнем към експерти от региона и от Балкански университети, Европейски университети, Франция, Лондон сме планирали, за да получим вече една по-пълна картина на изследваните проблеми, в смисъл взаимоотношенията Балканите. Най-хубавото е, че давате шанс на хората, които са завършили университета тук и тази специалност да продължат работата си. Да продължат в тази насока, което все пак ние имаме доста реализирани студенти и в страната, и в чужбина. Смятам, че така е един добър резултат.